Здрасти. Дядото като ходеше на гости, като лез десния крак, му вика добре дошъл. Като лезе със следващия крак, му вика добре си ми отишъл. Че се гледам с другия да не пристъпвам напред. Заповядай. Искаш ли да седнеш там? Нека където е удобно. Добре, седни там. Седни там. До госпожата, която не познавам. Половинката. Селена се казва. Но се учи да си. Ами, Вася, днес си говорим за едно нещо, което може би и ти си наблюдавал. Много хора влизат в църквата, когато няма служба и когато няма свещеник. Аз ги наричам също палци. Те отиват си запалват щичката и миг, два, три, след това напускат храма. И това са, според мен, болшинството от влизащите в храма. Особено при по-големи празници. Това е по време на службите. Да, имате там и във вашата църква, в Свети Никола, едно постоянно присъствие, при нас е 20 човека, при вас колко човека? Долу-горе 20 човека. Активни богомолци. Не говорим на най-големи празници, говорим на неделно. Неделно имаме. 30, 40? Има 40 имаше. 30 да ги Защото кажа. съм влизала и съм виждала. 40 да ги кажа. Постоянното присъствие. Не, около 32-3 човека има там. Аз съм влизала там. Но има повече от нас. Ами аз отидах, когато беше дядо Йоан на служба, когато ме изгони. Тогава беше благовещение, имаше Да, повече но хора. тогава имаше съслужение на нямаше трима, много. имаше съслужение на трима свещеника, които са в братството на храма, нали? Имаше още един, заедно с дядо Йоан, да станаха 5 човека на службата и ако бяха дошли още 4-5, може да се окажат повече от богомолците. Защото в него ден в храма влязаха и много журналисти, те бяха... Не повече от 20 бяха човек. 5-6 човека. 25-6 човека. И 30 да са били, нали? Но 16. това е при едно посещение на митрополит, при едно съслужение от много свещеници, т.е. по-тържествена служба. Мисля, той беше работен ден, като имаш предвид, обикновено там идват... Беше благовещение. Благовещение, ама работен ден. Понеделник беше. Работен ден, значи има хора, млади хора идват. Ама тия млади хора през другото време са на работа, нали? Искаш да кажеш, че младите хора са на работа по седмицата, а възрастните, понеже се оплашиха от COVID, намаляха драстично. Има си хора, които се присъстват постоянно. Нали? Аз им викам постоянно за подозрените, защото те тъй или иначе са винаги там за подозрени в църквата. Когато и да отидеш са там. Не е проблем, но има и млади хора влизат, когато има и празници, които се случат почивните дни, иначе през другото време. Аз на Богородица не съм ходил скоро. Но ти наблюдаваш същото нещо, което е тема на днешния разговор, че большинството от хора, които влизат в храма, са всъщност тези, които не желаят да останат на служба, не желаят да говорят със свещеника, не желаят да се помолят заедно с другите, нямат нужда от причастие, от изповед и от какво да кажем. Не, то има какво да кажеш по-нататък, ама мисълта ми на мен беше друга, че тия хора сигурно не знаят, че там на едно място пише, че по време на света литургия, когато влезеш в Божия храм, значи оставаш там до края. Нали? Може и така, с повече време, с по-малко време да останеш към литургията, но влезеш там. Излизане обратно няма. Нали? Не можеш Божия дом да влезеш и да на времето излезеш. са заключвали, нали, има един възглас, двери, премъдрости, вълнен, нали, вратите, в премъдростта нека да внимаваме и някой вратар, така отива, заключва вратата, няма нито влизане, нито излизане, защото предстои причастие. Предстои таинството, за което сме се събрали. Защото цялата служба, ако го няма причастие, тя е подобна на театър, и то нископослен, защото ресурсите ни са малки, певците са не толкова добри, както в операта. Актьорите играят един и същи театър всеки път. Та, ако го няма причастието, и то остава като театрално забавление. Може ли да ви предложи своя версия? Да. Малко по-силно, защото не знам как се преди това да се да изкажа. Службата е слово. Да. Нали така?
Да. Хората, за съжаление, словото се обезцени. И то се обезцени не единствено в църквата, то се обезцени в живота на хората. Ако словото преди това е било сакрално, то много отдавна загуби тази сакралност. Затова хората не влизат на служба. Те предпочитат, може би, по-скоро мълчаливото общуване. Не, че оправдавам това, нито го съдя, нито го оправдавам. Опитвам се да го разбера. Но опитвам се да обясня и защо хората вече не вярват на думи, не вярват и на ритуали и нямат нужда от тях. Значи много е дълъг пътя, който ще трябва да извървите отново, за да спечелите доверието на хората към Словото. За съжаление е така. Аз като учител се сблъсквам с същото. Не искат да слушат. Но поне Всеки са път на сила там, казвам, но са там. Да, всеки път казвам, че човек, който не иска да слуша, е глух. Човек, който не иска да вижда, е сляп. Тоест той няма как да получи знание. Същото нещо е в църквата. Вашето, нашето, не искам по този начин да звучим, но църквата е слово, а то се обезцени. Не казвам, че църковното слово, а като цяло се обезцени. Защото такава е действителността, защото така се случи. Просто ще трябва отново Словото да придобие своята истинност и своята сакралност. И пътят ще бъде много дълъг към това. На мен ми отне 30 години да се мъча да възстановя, наследих църква, в която имаше братство, имаше 20-30 човека религиозни хора. Аз не започнах от нулата, започнах на надута гайда да свиря. Не трябваше да е както е сега в Мечкарево, както ще бъде в Панаретово, да почнеш от АБ. Значи имаше азбуката. Имаше уважение към свещеника, защото е бил добър свещеника преди мене. Макар и грохнал физически в последните си години, но един много добър свещеник. Уважаван свещеник. Да. Тоест аз започнах на една надута гайда да свиря. И 30 години допринесах и своя си дял за това да има православна църква в Речица. Да има разбирателство между православната църква и евангелската църква, защото евангелската църква граничи с нас в един клуб. Те си провеждаха своите ритуали или богослужби, не знам аз как да го кажа, но ние с пастора си уважавахме. И когато на мен ми трябваха повече столови, той ми казваше: заповядай, вземи колкото те трябват, после не само ги върни, оставаше ключа. Същото беше и за него. Те са християни, ние сме християни. Те избират по един начин да се молят на Бог, ние сме избрали по друг начин. Това не ни пречи, за да не се караме. Не ни пречеше. По същия начин има и мюсюлманстващи в Речица. И от тях имам уважение. Никога не съм им казал: защо ти вярваш в Мохамед или в Аллах. Този разговор помежду ни не е извървян. Но тези хора, една част от тях извървяха пътя и до тук да се подпишат. Са твърде чуждо за тях нещо. Не ги интересува изобщо митрополита кой ще бъде, но ги интересува кой е свещеника. Защото за тях, когато кажат папас, те ме поздравяват с уважение. С уважение. Аз съм единият от хората, който се грижи за духовния мир в това населено място. Те са видели в мене човек, който може да уважават, и това аз го усещам. Усещам от всички хора в Речица, да не кажем тая шаблонна дума всички, от голямо мнозинство от хора, че имам уважението към личността ми. Но през цялото време, докато съм 31 вече години там, аз не съм усетил уважение към свещеника, като такъв, който е направил възможно да се служи на български. Направил е невъзможното, бих казал, защото много вечери аз не съм спал, за да го преведа това нещо, за да го наглася, да звучи по някакъв начин. Никой не ти е помогнал. Ти имаш капацитет, който, когато бях дете, попаднах в паралелка за
музикална паралелка на Григоров. Тоест, моя курс беше избран за музикална паралелка на господин Григоров. И той започва да ни прослушва. На мене каза, не си за тая паралелка. И аз се преместих в друг клас. Така, когато отидах в семинарията, също не бях най-добрия певец, т.е. не бях добър певец. И с огромни усилия научих да правя някои неща, които са необходими за работата ми. Придобих музикална култура, но пак не е била задълбочена. Колкото да си върша работата, защото аз нямам дарба в това направление. Но въпреки, че нямам дарба и към езиците, намерих начин да приведа колкото са ми силите, защото никой не иска да ми помогне. Службата, като влезе някой там, ако реши да се заслуша, да има какво да чуе. Точно така е. Това е било, което аз съм вярвал. За 20 години се убедих, че абсолютно недостатъчно е. Затова вървим пътя на разговорите в момента. Не, че е недостатъчно. А дали има нужда да го чуе? Нали, защото аз влязох, чух и достатъчно ми е и хубаво ми е. Ама другите просто явно нямат нужда. Първо ще дойдат резултатите. Да. И извървяхте много дълъг път, както в личен план, така и в общностен. И аз мисля, че ще има резултат и мисля, че просто оценката, която си давате, е твърде ниска. Понеже няма резултати. Заради това си давам... Полека ще дойде. Доколкото забелязвам, примерно скоро почина патриарха. Погребаха го с невероятни почести. Имаше огромно стълкновение на свещеници, на епископи, на митрополити, на държавни мъже. Всичките тия хора ги нямаше, когато той беше жив. Почина отец Мариан. Направиха едно огромно погребение. За мен затормозяващо, но дойдоха много хора. През останалото време, като че ми идваха, когато той беше жив. Трябва ли да умре човек, за да го оценят? Явно в България е така. Трябва ли да умре човек? Не само в България. Не само да умре и да възкръсне после. Не само Нали? в България. Ние ще възкръснем. така. Ние ще възкръснем, няма начин. Явно трябва. Господ ни го е обещал това нещо. При него празни приказки няма. Когато преди четях за вълк в овча кожа, аз не можех да си го представя, докато не се случиха ето тези събития. Видях как много мои събратя са, или някои мои, да не кажа много, някои мои събратя са вълци в овча кожа. Онова, което говорят свети отци, че трябва да се живее ден за ден, че няма вчера, защото то е минало, че няма утре, защото то не е дошло, а е днес. И днес трябва да се направи всичко, което е по силите ни, за да спасим душите си и да помогнем и на други хора да извървят този път. Сега го разбрах, защото утре може да ни бъда свещеник благодарение на тая война, която предприех съвсем безнадежна с цял Свети Синод и с част от моите събратя. И когато аз се предприех тази война, аз за себе си извревах пътя, че мога да не бъда повече свещеник, но това означава да живея ден за ден. Утре няма никакво значение. Дали ще спечелим това, за което се борим? Пак няма никакво значение. Въпросът е, че ние не се наведохме. Въпросът е, че ние отстояхме онова, в което вярваме, че е правилното за Сливенска епархия, дори ако това не коства нашия свещенически сан. И може би и на някои други. Сега ни натискат, правят ревизии, но ги правят по много интересен начин. Не ги правят на всички, а ги правят точно на най-изявените защитници на да бъде митрополит дядо Еротей. Може би другата седмица и на други ще има. Нека да видим. Дали? Да, и какво Ми очакват сплашване, очакват хората да се оплашат и да се променят мнението на гласуването следващото. Това дойде ревизията. После много строго. Ето, днеска започнах да пия вода, защото вчера едвам говорех тук, ми залепваше устата. Отново тремирих тая седмица. Отново ще тремиря и в предпоследната седмица на поста. Като се стремя да бъдат 5 дена това мое тремиро. Не можах да издържа, но ще издържа на вода, примерно до събота, до неделя, когато ще се служи. Защото искам от Бог да ми даде сили.
искам Бог да изчисти моите мисли и да не се занимавам с това какво ще ям, какво ще се приготвя, да имам повече свободно време. Да, и паралелно стои, трябва да започнеш и богослужението. Да, ще започна тази едното без неделя. другото няма да стане. Ще започна тази Просто неделя. няма как да се случи, разбираш, нали? То беше мой протест и когато на заговезни, на сирни заговезни, завърших службата, аз казах на моите еноряши, хареса ли ви службата? Те казаха да. И аз казах, това ви беше последната служба. Защото в себе си бях решил да извървя този път на протеста, съзнавайки, че най-вероятно след това няма да бъда свещеник. Но останах по някакъв начин свещеник. Имах по-революционни идеи, нали, как да направим богослужбата на Великден на Цветница. Отказах се от тях. Ще направя още другата тази неделя, която идва служба, и то както се прави служба, защото ме помолиха една голяма част от хората, които са в Речица. И аз мисля, че им дължа това нещо. Ще отида, ще го направя, до когато съм свещеник. Точно така. Мога си постоянно. Надява и окей да дължиш да я направиш, защото в край на краища, ако не искаме и го защитаваме, има и този пасаж трябва да влезе вътре в уважението към него, Да. богослужението. Иначе няма как да се случи. Да, и Няма как да това се е случи. точно така, защото Най-правилният път за мен е това. аз осъзнавам, че с всичко, което говоря и с всички свои протестни действия, една голяма част те ги приписват на него. Все едно аз не съм ги направил, той ме накарал. Може ли да накара някой да кажеш, ще гладувам до смърт? Ние за принуда не говорим сега. Ние си говорим за уважението, За уважение, да. за нищо друго не говорим. Осъзнавам, че може би с това мое остро поведение по някакъв начин му вреда. Затова ще започна да служа от неделя. И ще очакваме да видим дали ще бъде включен в листата. Нали? Ако не бъде включен, Значи, помня записа, който гледах, когато дойде първия път митрополит Йоан и обеща, даже съм си го запазила този запис, и обеща, не се притеснявайте, в списъка ще бъде епископ Еротей, не се но вътре притеснявайте. на нас свещениците ни каза друго нещо. Ами аз казвам пред Аз населението не мога какво да каза. отговарям за всички митрополити. Ние го правим, това е Свети Синод, съборно гласуваме и включваме всеки един от епископите, които са в листата. Аз мога да ви обещая, че аз ще настоявам той да бъде включен в листата. Не мога да говоря за другите какво решение ще има. Да, пък иначе отвънка друго каза. Не, Аз той е смятам, че това е почтено, което е почтено, казал. разбира се. Мисля, че разговорът ни тръгна в друга посока. И то- отново. И то там има условие да го включат. Значи трябва да отговаря на колко показатели, за да бъде включен на избор. Не знам, никой не знае. Никой не знае. Там колко години Той отговаря на Той всички отговаря на условия. всички условия. Именно, Да. точното искам да подчертая, че той Ама той отговаря. го подчерта Може би от пред хората. трима човека са отговаряли, значи другите са Колко просто... минути стана? 42. 42. Ами, нека да приключим за тая вечер с едно обобщение, мисля ще. Миме, искам да е от теб, защото ти си единственият от нас, който най-рядко е ходил в църква. И темата е, може би, най-близко до теб. Защото ние се запознахме благодарение на моя протест. Ние не се познавахме преди това. Не, аз ви познавам, вие не ме познавате, защото не съм ви дала възможност, не идвайки в църквата. Иначе, както казваме, при проблем и тогава, когато сте ни били нужен, сте били с нас. Аз го написах това и в поста, за което съм много благодарна. Постът ме трогна искрено. Но не зная какво да кажа като въобщение. Зная само, че сте на средата на пътя, въпреки че си мислите, че сте възрастен, че сте стар. Не е така. И смятам, че свещеникът е такъв, така както учителя. Той не се пенсионира.
Не може да се пенсионира. Стига да има силите. Стига да има, разбира се, силите. Мисля, че ако казвам го като учител и вярвам, че това важи и за вас, свещениците, като духовни водачи, този народ ще бъде по-щастлив тогава, когато започне да цени Словото и тогава, когато отново за него то стане свещено. А началото бе в Словото. Нали така? Ами... Запитайка по-нататък. В края пак е Словото. Защото всичко се обезмисля без това Слово. Добре. Хубава вечер на всички. Няма Благодаря време да ни пуснем. за чудесния разговор. С нас е Бог.